Скъпи приятели, отново съм на шатрата на НДК, шатрата на предизборната кампания на партия Величие. Продължавам да ви запознавам с хората, които стоят зад идеята Величие. Така че отиваме сега да видим кой ще намерим. Днес тук е Назар Агопян. Нази, ти беше треньор по тенис на маса в Народното събрание на света. Какво те върна оттам? Ми върнаме, повярвах на Ивелин Михайлов, който ми каза съвсем така изненадващо и много приятно за мен, че иска да направи България най-доброто място за живеене. На мен ми хареса, защото аз там живеях, в Виена е най-доброто място и искам България да стане най-доброто място. И зарязах всички. И зарязах всичко и дойдох тук, за да помогна на този човек, който върви с главата напред и нищо друго не го интересува от идеята, която той иска. С делата си Ивелин показва на всички и ни дава много ценен опит и това, което показва точно пътя така. И ни показва как да го правим. Няма как да не последваш такъв човек. И реших, че съм длъжен и трябва да го направя и всеки един от нас трябва да го направи. Ти си тук почти всеки ден на шатрата, която е предизборната шатра. Да, как ще се обърнеш към хората, които колебаят се дали да дойдат да си поговорят с вас? Какъв призив би им изпратил на тези хора? Ами нека си помислят какво му е било на Аспарух, който е дошъл тук и забил меча. Дали му е било лесно? От всякъде е заградено. Той е заложил живота си. А ние какво трябва? Трябва да дойдем, да си поговорим за нещата, да си кажем проблемите и да гласуваме. Толкова ли е сложно да го направим? Сложно ли е това да го направим? Абсолютно. Ние си говорим тук за елементарни, прости човешки неща. Искам да си направим живота по-хубаво. Аз онзи ден бях свидетел, тук минаха много млади хора и ти говори с много от тези млади момчета и те, някои дойдоха така, нали, малко предубедени, но повечето си тръгваха вдъхновени. Тази година много млади хора са, както се казва, в час. Те се интересуват от политика, те се интересуват знаят, информирани са, интересуват се. Това мене много ме зарежда и много ме кефи, да го нареча така. И това е, което за мен е много важно да предадеме на хората, които ни гледат. Зад Величие не седат лицата, зад Величие не седат имената, зад Величие седи една идея, която е наистина велика и хората от Величие няма да бъдат по телевизии и затова няма да бъдат давани пари, защото това е ресурс, който може да бъде вложен в нещо друго. Твой коментар за това? Ами, нашата идея е една, да направим България най-хубавото място в живеене. Сега дали ще съм аз, дали ще си ти, дали ще е той, дали... Ако не сме ние, след нас идват други. Точно важна така. е идеята. А не да пробутваме лицата си навсякъде постоянно, както го правят много. Точно така. Също и това е много, много интересно за мене, предполагам и за хората. Величие направиха наистина велики неща. Величие показаха в Пазарджик как могат да протечат едни нормални избори. Величие вкараха тази мода да има застъпници, сега Величие има и сикове. Величие показаха как можем да налепим колите си, за да бъдем горди от това и да имаме смисъл към България. Много партии обаче откраднаха тези идеи на Величие и си ги присвоиха за техни. Ще ти кажа нещо. Имитират се най-добрите. Така е. Мене лично това ме радва, защото след като ни копират, значи сме най-добри. И сме направили нещо, което е вдъхновяващо в крайна сметка. И даваме пример как трябва да се прави и те ни копират. Нека да ни копират. Ние ще измислим други неща. Ние вървим винаги напред. И още нещо важно за мен, отново казвам, защото аз съм човек с моята си гражданска позиция. Душата и сърцето са изключително важни. В повечето от партиите аз не го виждам това нещо. Виждам просто една суха пропаганда, едни рекламни слогани, които върват просто с смяна на словореда. Докато при ние го Величие това правим го няма. истинско, ние го правим с удоволствие. Ние сме си оставили работа, свободно време, всичко го правим, за да го направим. За да се случи. За да се случи, за да го направим, за да го почувстваме, за да го И видим. всеки идва тук всеки ден с удоволствие. Всеки идва тук. Всички ние тук сме доброволци. Никой не е заплатен. Никой Докато не иска другите да са бъде на работа. Не иска да бъде платен. Той иска нещо да даде от себе си. Всеки иска да има принос в тая велика идея. Аз съм казал, че наводнението не пада от небето, а падат капки от небето. Всеки човек е една капка. И ако всеки човек направи един принос с нещо си, той с една стъпка напред. Значи ние се предвиждаме с една стъпка напред. И много хора, като се заберем, много капки и става наводнение. Така е, наистина прекрасно е това, че всеки един от нас вярва в тази идея и помага с каквото може. Ето Ивелин вчера беше направил един прекрасен пост във Фейсбук, докато някои показват лицата си напред-назад, ние строиме църкви. Църквата Света Петка скоро ще бъде завършена.
Всички хора, отдадени хора имат принос в тази църква и това е, според мен, нещо, което трябва да оставим. Твоя призив или обращение към хората за това как трябва да действаме по този начин и наистина да оставим нещо след себе си. Трябва да сме заедно, трябва да сме много хора. И призовавам хората да гледат кой какво е направил телата, не какво ще направи. Ние искаме много неща да направим. Кой какво е направил и на тях да вярват. И когато сме повече хора, когато сме сплотени, тогава се получават нещата и тогава нещата са истински. Нази, аз много ти благодаря. Това беше Назар. Ето виждате, че Благодаря. за каузата величие седят обикновени хора.